Владимир Тодоров, кандидат за народен представител в 23-ти многомандатен избирателен район София. Владимир Тодоров е роден в София през 1955 година. Той е инженер, строител и магистър по национална сигурност и отбрана от Военна академия Георги Стойков Раковски. Работил е в областта на ядрената енергетика и по-специално в изграждането и въвеждането в експлоатация на пети блок на АЕЦ Козлодуй. В ВМРО Съюз на македонските дружества членува от 1990 година, поради родовата си обвързаност с организацията. Основател на ВМРО Българско национално движение Триадица. От 1995 до 1999 година е общински съветник в Столичния общински съвет и председател на Постоянната комисия по архитектура, строителство и градоустройство. Съосновател и първи изпълнителен директор на общинската фирма за сигурност и охрана Егида София ЕАД, която се създаде за опазването на публичната собственост и пространства на София и за спокойствието на столичани. В момента е ръководител проекти в строителна фирма, женен с 2 деца и 3 внуци. Ще работи за съхраняване и нарастване на потенциала на България и нейното бъдещо устойчиво развитие. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Извънредни парламентарни избори 2017.